Добро утро на 16 юли. Един хубав слънчев ден имаме отново, вълшебен ден, в който може всеки да се сбъдне чудесата. И отново с Божествения архангелски оракул, нека да видим кой архангел ще бъде с нас. Тази тук карта. И това е Архангел Гавриил. Архангел Гавриил днес е и вторник, той е покровител на деня вторник, носи благите вести, защитава ни от зли хора, помага ни срещу злото, да се опазим, носи благи вести, може да започнете нови проекти, бременност, който иска, може да зачене днес, въобще с благите вести. Един хубав и прекрасен архангел, на който може да се молите, за да ви помогне и с благи вести да ви навести. Молете му се днес. Ты любишь нас, Боже, а мы